Здравейте, приятели на Hobby Art! Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала. Днес ще ви покажа как лесно и много бързо може да направите една хубава елхичка в оригами стил. За направата ѝ ще ви е нужен единствено лист зелена хартия от гланцово блокче и ножичка и, разбира се, весело настроение. Като първа стъпка ще трябва да направим от правоъгълния лист, който най-вероятно ще имате, един квадрат. Това се получава като се сгъне внимателно по диагонала, така както съм ви показала. След което прегъваме още веднъж, за да се направи права линия и изрязваме с ножичката. За да е по-лесна работата, ще направим няколко подготвителни сгъвания. Първо ще прегънем по диагонал и после през средата на квадрата. Тази стъпка е сравнително по-трудна. Хванете листа, така както е сгънат през средата, и съберете всичките връхчета на ъглите. Тъй като гланцовото блокче е сравнително меко, се нагъва лесно. Затова поправете, ако някъде ви се е нагънал. Хубаво притиснете, за да се получи добре сгъвката. Ще посгъваме още малко. Когато сте готови с всички страни на това сгъване, ще пребереме тези търчащите бели краища. Те от една страна ще помогнат нашата елхичка да стои изправена сама. Пригънете така, както съм ви показала. При мен малко се скъса на едно място, но това не е толкова от значение, защото няма да се вижда. Следващата стъпка е разгънете всичко. Не се притеснявайте, нашата елха няма да се развали. Прегънете ъгълчетата навътре. Когато сте прегънали и 4-те ъгъла, съберете елхата по сгъвките. Ако сте сгъвали правилно, вашата фигура би трябвало да изглежда по този начин. Един триъгълник. Предпоследната ни стъпка е да порежеме с ножичката. Направете няколко прореза хоризонтално. Внимавайте да не са прекалено дълги или прекалено късички. Ако са по-ситни прорезите, вашата елха ще изглежда малко по-елегантно.
същия начин прорязваме и от другата страна. Гледаме прорезите от едната и от другата страна да са еднакви. Остава да направим и нашата последна стъпка. Сгънете там, където са прорезите, така както ви показвам. Идеята е да прилича на елхичка. За по-лесно сгъвайте от едната и от другата страна. По този начин трябва да сгънете всичките страни на елхата. Това приключваме. Поизгладете вашата елха, която вече е напълно готова. По желание бихте могли да я украсите с брокат или с блясък. Може да сложите някакъв мъничък гирланд или просто да я използвате само така като декор. Благодаря ви, че бяхте с мен. От все сърце ви пожелавам една наистина весела, щастлива и изпълнена с много игри и творческо настроение Коледа и Нова година. Не забравяйте да харесате клипа и да се абонирате за канала. До нови срещи!